как се организира тази изложба, кои са участниците, каква е темата? Изложбата Духът на Варна участва в Месеца на фотографията, което е всъщност трето национално издание. За първи път Варна участва в Месеца на фотографията с 10 изложби, 5 от които са сборни и 5 индивидуални. Тук представяме една нова сборна изложба, за първ път инспирирана от нас и от нашите партньори, които подкрепят събитието, както и от галерията, което е основно място на показване на изложбата. В тая посока идеята за създаването на изложбата се роди спонтанно, защото установихме, че във Варна, освен стария дух, който се носи, града започна да придобива вид на едно малко заспало море в културен план. И инспирирахме една провокация към всички автори, т.е. да видят, искахме да видим тяхното отражение на възприемането на атмосферата на града, с какво свързват самия град, с символите, които присъстват в града, тяхния поглед, който беше по-важен момент. Дали има препратки съответно към миналото, към настоящето на Варна. И в тая посока включиха се повече от 20 на автори, радваме се, от които 10 са млади автори, съвсем млади автори, които ще бъдат представени в една друга изложба, която е Варна на младите, и част от тях 10 творби присъстват и при нас, което е за нас много радостен момент. Другото като теми в самата изложба имаме така хубавия момент да покажем не само част от реални символи на града, които съществуват в момента. И когато журнахме изложбата, то беше спонтанно. Всички ни, включително и самите автори на изложбата, присъстваха, без всеки един да знае на кого са кадрите, макар че всеки знаеше собствените си. Спонтанно бяха отбрани всички тези фотографии с единодушно решение, с помощта съответно и на галерията. И така ни оформи крайната концепция на тази изложба, която е 24 кадра. И се радваме, че присъстваме на галерията, намерихме добър партньор, който реши да популяризира и да представи по един нов начин, нали, красотата на фотографското изкуство и възможността им да се докосне по един визуален начин до старите и нови символи на града, до новата атмосфера, която съществува в момента. Ще готвим ли възможност младите да се изявят? Младите фотографии? Младите фотографии при нас участват с започването на Месеца на фотографията от 1 юни в друга наша галерия, която е основен партньор и следващия на Месеца на фотографията. Сега течеше и в момента продължава да тече една изложба на ученици от езикова гимназия по една тяхна тема, която е зададена. Също сме много щастливи, защото там имаме много открития. Ще направим една среща с младите автори. Съответно, да могат да се докоснат и тези хора, които са работили или утвърдени професионалисти, да зададат своите въпроси и да можем да ги подпомогнем с дейностите на фотографските общества в града, на всички хора, които харесват това изкуство, в тяхното развитие за напред. Това ще има? Аз съм Анатолий Радев и Дария Василева, един творчески контент на Варна Андари. Всички ни познават, колегите. Не случайно организирахме Месеца на фотографията. Okay. Само ви кажа, защото ние бяхме участници.